Здравейте, аз съм Михаела. В моето село Тънково съм в източни Родопи. И днес е време от клонките, които откъснах вчера, да направя резници и да ги посадя. Първо обаче ще ви покажа в какъв чуден букет се превърнаха полските цветя, които също си набрах вчера и които подредих в любимата си червена ваза, след като се изсипа ето този дъжд над Тънково. Освен клонки за резници, си набрах и малко цвят от бъз, за да си направя сироп. Измиваме хубаво цветовете. Измиваме един лимон. Нарязваме го. В каничка слагаме цвят от бъз. Няколко реза на лимон. Мед на вкус. И добавяме вода. Оставяме за минимум час, за да си пусне ароматите. И консумираме с удоволствие. А това е моята селска вечеря под навеса ми в село Тънково. За засаждането на резниците реших да си направя повдигната леха. Използвах старо сито за пясък, което напълних с пясък. И отгоре добавих един пласт торфена смес. За самото засаждане ни трябва вкоренител и пластмасови бутилки. След което си подготвяме резниците. Оформяме ги от млади клонки, на които отрязваме цвета. Премахваме всички листа. Оставяме само едно листо и накрая ето това е нашата резница от роза. По същия начин оформяме резниците от всички растения, които сме подготвили. В случая аз имам три вида рози. Лавровишна, храстче тетра люляк и дървовиден черен бъз. Така оформените резници потапяме в вкоренителя и забождаме в пръста. След което срязваме бутилките на две и с тях покриваме
резниците. В крайна сметка, моята леха представлява ето това. На всички бутилки съм махнала капачките, а на долната част направих дупки. Оставих и някои, които са без бутилки, да пробвам дали ще се получи. Накрая отгоре покривам със слама, която задържа влагата в почвата и помага на растението да се вкорени по-добре. Поливам растенията с дъждовна вода и след време, не съм сигурна точно колко време ще отнеме вкореняването, може би месец-два ще видим, но ще ви покажа резултата, да видим дали ще бъде успешно. Ехало, пак съм аз. Приключих с засаждането на резниците и разни други работи. Свърших по двора. И както и в други видеа съм казвала, че не може само работа. Трябва човек и да намира време да се забавлява и да опознава района, в който живее. Аз това много обичам да го правя. И затова сега съм се запътила към долината на Арда, в района на Железният мост, където искам да видя една пещера в подножието на защитена местност Орешари. На Орешари съм била отгоре, много готино място, но тогава нямахме време да я потърсим тази пещера. И сега отивам да видя наистина ли е така интригуваща, както съм чела в интернет. Ето го Железният мост над река Арда. Превъзходно място за наблюдение на интересни видове и много редки птици в източните Родопи. И ето тук един черен щъркел каца на брега. Ето го от по-близо. Пътят до пещерата е черен почвен път, по който поехме с Зара. Около нас всичко са цветя и птичи песни. Оказва се, че има чешма по пътя към пещерата. Аз мисля, че е това. Да, ето ги нишите, ето тук. Ето ги тук. Сега ще проверим на място. Името на пещерата е Голк-Ин или Небесната пещера и трапецовидни скални ниши има изсечени както отвън, така и вътре. И особено интересни са тези, които са изсечени на тавана на пещерата.
До сега все съм виждала ниши издълбани на високи отвесни скали, но никога на тавана. Включвам се, за да ви споделя, че това е едно от най-яките места, на които съм била. Много е тихо, спокойно, много е диво, пълно е с цветя. Ръцете ми са пълни с аромат на мащерка и дива чубрица. Очите ми са пълни с красота. А сега бягам напред, защото гърми и сигурно ще завали. Здрасти, момиче. Хайде, давай. Така не иска да тръгне сама и затова ще я преместим. Ох, че тежи, леле. Ще се справи ли с една ръка? Ето, хайде. Преместихме я безопасно на другия край на улицата, на шосето. Да може вече да си продължи на където беше тръгнала. Оф, и понеже съм спряла едно, две, три до пътя. Това беше всичко от мен за днес. Ако видеото ви е допаднало, може да го харесате или да се абонирате за този канал, в който показвам моменти от нашия живот на село в Източни Родопи. Благодаря, че ни гледахте и ще се видим следващия път.